Защо така? Защо така ми мисли? След матч на Левски и ЦСК, аз под 100 спринцовки не са ми носили. И веднага излязаха господата от Левски и Славия има задължения. 200-300 милиона, нов стадион на Левски, всичко това, как ви се струва? Искате да си направя публично сепуко пред вас ли? Трябва пак да викаме Куко Пипе и Будуров, Мудуров и Чукуров. Папуко, Мапуко, Бамбуко, кой ли не. Вчера ЦСК 7-8 парчета беха по-тъмните момчета. Гаръфаше кифтетата, не рива. После ривеш. Откъде идва политическия натиск? Вие го кажете. От Чукурово сигурно. Ето някакъв идиот за някакви фишове говори. Представяш си. Утре ще бъде баташко клане. Лицето Попов ще ми свири, доказан чорбар. Тези 3 точки, как си ги преписахте така, бе, дева мамо? И няма какво да разговарям с него. Той да не ми е гадже. Той е футболист. Аз искам да кажа пред вас, журналистите, ако искате, попитайте го, моля, другарко, Женчо. Аз искам чрез вас да кажа на господин СОС, че Славия не влиза в уговорки. Сливен, бе, Петя, бе, ти си интелигентна. Защото селянина си остава селянин. Знаеш ли какво значи СОС? За вас, левскарите, изобщо не искам да разговарям. Тя русата Златка е по-богата и от двамата. Кой слугува Ивайло Петов? На Настрадин Ходжа. В България само е такива полуидиоти говорят за футбол. Младите са по татуировките.